Тук ремарке, там ремарке. Навсякъде. Ремаркенце тук, ремаркенце там. Да, камионче тук, камионче там. Той маршрут мисля го изкарам колкото мога в first person. Какво стана? Играта реши сама да отитабне. Това е, що съм аут. По-несакъв камък има отдолу. Видя го. Чакай, ще бута. Дай, ще бута. Това е? Какво? Нищо за шпаков. Само 4 скорости ли имаш? Аз ли 5? И си ги ползвам всичките. Ай, караме бетонни блокове. Предполагам, че това от последните мисии. На тая мисия ли? Да. Как ще се удариш там, обясни? Ти ми обясни, що реших, че пак ще вземе от най-големите камиони, дето има. За толкова лек и лесен товар. Да не лев на играта. Бата, аз вече я конектвам. Не, тук що ми изписа, че сте левна. Да. Видите. Тук е карго. Отдясно БТР. Да. Точно ще влезна вече. Виж синята. И щом се говорим. Скайп е доказал, че това не винаги означава. След не сега сме на скайп, иначе. Peer-to-peer connection, докато не се прекъсна. Също така сме си говорили 4 часа и двамата нямахме интернет. Верно е. Аз играх с Subway Surfers, той играше в Far Cry 3. Мале, добро старо време. А, Джойно. Дойнаха, бе? Джойна? Да. Браво, бе. Е волата на мене. Се остави да ми зареди. Влизай смело, Саше. Отгоре ли ще се взема? Да?
Не чети го тук отляво, той пътя се вижда. Ама да изкараш ремарке, брат, е самоубийство. На мен ли ми говориш? Аз се опитах да го направя. То това повечето, които играят синглплеер, играят с моднати камиони, точно заради такива ситуации. Или с моднати ремаркета. Защото има ремаркета, които му стоварят Мате, едно пак друго. connection USB, стига бе. Трябва да Реснем реснеме с- света, значи. Преди правиш така, помниш ли, Пеца? Да. Ама това означава, че ти ще си губиш камиона. Не, изцъкайте си го, после като такова... Дай да ги натоварим, да ги оставим и ще реснем. Тук няма. Не, ти ще си... Твой камион си е твой, нали? Да. Ще го изгубим. Дай просто да го закараме са конкрет слабовете и тогава. Да. По същия път ли ще се качваме? Не, тук долу. Чай само да го видя на къде е. Ние бяхме до Лайт Вали, нали? Да. Искам само да отбележа, че това не е път. Пътът бил от другата страна, нали, дето се качва до моста. Добре дошли приключенията на Джак and Джил. Let's go. Така, то път има, ама от другата страна на реката. Видях. Чай сега, че тук беше много скапано, ако помниш. Да. Защото ако помниш, като се заглавиш в реда, какво става? Не се обръщай. Не се об... Ям банан. Ево, Nice safe. За да бате. И го бела с зъби. Нали, за да си хапна това по-малък гледам камиона на една страна. Не. Чакай, не. Мале ти как му удари. Не съм те пипнал. Най-интересно, че не съм те пипнал, обаче се сейфна някакси сам. На моя екран. Да, аз се спасих да, ама... Ти като... Аз се бех изсилил и ти спре и аз се ударих в тебе, ти та леко назад и ме... Дигна две гуми. Това е защото съм с клавиатура и то постоянно газ и е са гледа, оп! И просто решава, че пълна газ не му е окей. Ти ще излезеш по-лесно, няма. Да. Аз съм все пак и с по-добър камион. Да, такъв къде завива.
Газ. Още много ли ни остава? Трябва да излезнем от тази зона, влезем в следващите, ще кажа. Едното е близко до гаража, другото е на гъза на географите. Ами аз ще го закарам другото, защото ме по-бърз камион. Да. И му пуснем летния мап, всъщност. За разнообразие, ли? Да. Още не ми е толкова зимно. И си спомни какво да драпаш као. О, но... Слушай, чакай, не знам дали беше на летището. Това тия двете май са на едно и също място. Давай. Идем. И двете са в фактори, между другото, което е само по главния път. То значи. Помниш ли на първия мап как навсякъде имаше гаражи? И как не стъпвахме само на в един. калта пред първия гараж и си мислиш, че е тегъв. Да. А Тимур, направихме ли го мапа всъщност? Не знам. Трябва да погледна. Май го направихме. Май да. Първия не сме го направили, защото за трети Го път направихме щяхме да друг. го минаваме и се отказахме директно го прескочим. Да. Да. Тимур, мисля, че е готов. Да, аз съм ще готов. Факта, че като тръгнах и ти казах влизай, не съм спял и си плътно зад мене. Ма, тегата е 10 камионната игра. Да. А? Ма не бе, аз не съм тук, бе. Да си бъв тапака. Нали каза, че са на същото място, бе? Така ми се стори. Не изпълнихме го. Да. Тогава защо ще ми още върху мене това? Не знам. Whatever. Добре, излизам в менюто. Дани, О, готов ли си да влизаш? и като кажете, че сте пуснали, да? Резкам го е сега.
15 км между другото. Без катастрофа. 16 се. Да. Задобрява. Беше време. Критвам света и ще ви кажа. Да. Тимур, комплитната. Кой къщеше? Че Тимур е комплитнат. Найс. Тя е Британска Колумбия. Къде е гаража там? Да. След 14 секунди ще се преместя в другия мап и ще може вече да видям кода. От 8 часа до 9 часа, все пак един час. Добър ден на всички. Втора тренировка за деня на лостовете, набирания, коремни преси. Сутринта тренирах от 8 Така. часа до 9 часа. Все пак Слушате ли един час, внимателно? набирам се, капвам Няма да повторим. ТФАКБ. Не знам, брат, какво сте. Ама не е това. ТФА КП. КБ. Б. Б. Това какво? КБ. Слуша ли внимателно? Моква е. Щом ти вика мъко и въобще не му казвай. Няма. Влезание. Зареждам в Дънкан Бей, Бритиш Колумбия.